Здравейте, казвам се Петър Петров. По професия съм матьор. Благодарение на Демир Бозан аз вече се чувствам много добре. Моята професия изисква да пътуваме много по турнета, да се срещаме с много хора след представление и да се черпим и да си хапвам. Всеки обича да си хапа и да си пива. Но стана нещо странно с мен, с краката, моите крака. Отначало си мисля, че са някакви обикновени гъбички. Започнах да ги лекувам с обикновените мазила, които в аптеките се продават, но се установи, че съм заболял от подагра. Опитвах с много лекарства, които ги има по аптеките и с някакви бабини такива неща, но нищо не се получи. От това трябваше да спра да пия, да ям месо, защото пречело на болестта. Но след това тук за един чай, който на Бълкова основа, започнах всеки ден да пия по 3 пъти на ден, сутрин, обед и вечер. Аз и без това си обичам чай, но всъщност този чай ми помогна на болката, която изпитвах върху краката си, облегчаваше ми болката и трябва да ви кажа, че сега вече мога спокойно да си упражнявам професията, спокойно да си пътувам, да се срещам пак с хората, да ям това, което трябва да ям и да пия това, което искам да пия. И за това препоръчвам на всички болни от подагра да използват билковата комбинация Демир Бозан.